и на разкрич от 90, без орисници да съм проклинал, въпреки страдания безчет, ще ви доверя интимна тайна в душата си с прощален стих на смъртта в чакалната потайна, на опашка аз се наредих. Ред взел с старческа отрада, с мечтата за небесен рай, бе голяма моята изненада и очудването ми без край, че и тук, до сушката в живота, грубияни изпреварват с хъс. Аз им чинно стървам път с охота и им пожелавам лека пръст. Босове, банкери, мафиоти, запластели от износ и нос, с куфари претъпкани с банкноти, нагло задминават с лирнат нос. Дриплевци, кръци, алкохолици, в поход към безплатното отвъд, с юмруци, с лакти, ритници, през тълпата си пробиват път. В друма необратен, светлозарен, както ме назад избутват те, ще им бъда крайно благодарен, ако ме избутат до стоте. Макар смъртта да темне, дълбоко скрита в мен, към висини по-дневни духът е устремен. Обичах сирената с птичите ята и юлската позлата на зрелите жида. Обичах и селяка от труден благ и тих, когато при атака с стих аз защитих, а после в огън газих и спах в легло от лед. Но дума зла не казах, макар злочест и клет. С високи идеали живях, летях и пях и мисля си, едва ли бих не оценил без тях. А за това, че страдах, съдбата не проклех, каквото имах дал и нищо не взех. С мечта недомечтана, на истината роб. Такъв ще си остана до 7 час. Добро. Изпрощавам. За мен под купола голям, на тая вис небесно синя, училището беше храм. Народна крепост и светиня. И в нея влизах аз пречист,